Реалността. Какво представлява реалността? Как се случва реалността? Дали можем да трансформираме реалността и как можем да я създадем така, че тя да бъде по наш проект, а не да ни се случва по случайност? Знаем, че реалността е отражение на всичко онова, което се случва вътре в нас. Тоест, за да променим онова, което виждаме навън от себе си, е важно да пипнем нещо, което се случва вътре в нас. Много интересни въпроси, много полезни отговори, които истински ще ти помогнат да осъзнаеш отново от различна гледна точка много важни неща за живота. И така, прекрасно и слънчево същество, настанявай се удобно. Направи си твоето любимо кафенце или чайче, защото днес ще бъде много интересно и наистина ще ти разкажа изключително полезни неща. И така, знаем, че реалността е като нашето огледало. То отразява всичко онова, което излъчваме от нас и всичко онова, което се съдържа вътре в нас. Много хора се опитват да променят реалността, като буквално се опитат да променят образа в огледалото. Обаче това не работи. Със сигурност вече знаеш, че е така. Обаче, ако искаш да промениш образа в огледалото, е важно да видиш какво е това вътре в теб, което е важно да промениш, за да може то да прожектира един различен образ в твоята реалност. Днес ще си поговорим наистина по една изключително важна тема. Как да направим така, че онова, което виждаме в огледалото като отражение на нашата вътрешна същност, да бъдат неща, които истински ни харесват да изживяваме. Да, знам, че непрекъснато се говори за това как да сбъдваш мечтите си, но днес ще си поговорим за малко по-другата страна на въпроса. Знаеш ли, че има два начина да сътворяваш онова, което ще видиш в огледалото? Единият начин е деструктивен. Той е привилегия на повечето хора. Повече от 95% материализират в огледалото своята реалност и го правят по деструктивен начин. Как ли? Като просто наблюдават онова, което се случва около тях и предимно фокусират по инерция вниманието си към не много приятните неща, които вече им се случват. Какво се случва в този момент? Всичко онова, което ти наблюдаваш, което по някакъв начин не ти харесва, но то взима, уема от твоето внимание, ти отново го проектираш в твоето съзнание, в твоите мисли, започваш да го излъчваш като вибрация и като резултат, онова, което се получава е, че ти манифестираш и материализираш още от същото. Как обаче буквално да разбием този модел? Как да направим така, че да създаваме образа на реалността конструктивно, а не деструктивно? Въображението е мощен инструмент. Какво представлява въображението? Въображението създава картини в нашия ум. А картините са тези, които създават вибрацията, която започваме да излучваме от себе си, в зависимост от това каква е картината, която минава през ума ни, през нашето въображение, картините, които то създава, излучвайки определената частота на вибрация, ти започваш да привличаш от това, което държиш в твоето въображение. Или казано с други думи, прекрасно и слънчево същество. Всичко, което можеш да си представиш, е реално. Това го е казал великият Пикасо. Всичко, което можеш да си представиш, е абсолютно реално. Защото всичко, което можеш да си представиш, ще го видиш много скоро в отражението на огледалото на твоята реалност. Но много малко хора осъзнават, че реалността не е нещо, което на тях им се случва просто така, а това е всичко онова, което те вече са излъчили от себе си. Нека сега да си помислим. Аз в момента снимам с моята камера. Тази камера някога е била част от нечие въображение.
от нечие желание да направи света и живота на хората малко по-достъпен, малко по-лесен, малко по-приятен. Това, от което ме гледаш ти, твоя лаптоп или твоя телефон или може би таблета ти, също преди да дойде в ръцете ти, да можеш да го пипнеш и да го използваш, е било в нечие въображение. Някой, който е искал да направи света ни по-добър, по-лесен, по-приятен. Това, на което си седнал в момента, стола, дивана, масата около тебе, може би чашата, от която пиеш любимата ти напитка, всички тези неща първоначално са били в нечий ум и нечий въображение. Знаеш ли, че... Сега ще ти кажа един удивителен научен факт. Слушай ме много внимателно, защото това е много-много интересен научен факт. Знаеш ли, че мозъка ни, той е удивителен феномен, нашият мозък. Той има удивителна структура, която все още учените, наистина за тях това е все още материя, която е, има много-много неизвестни. Нашия мозък е необятно пространство и непрекъснато учените си задават въпроса, защо използваме толкова малка част от мозъка си, а останалата част от мозъка ни продължава да съществува в нас. Защото, както знаем, чисто еволюционно, всички от тези неща, които ние не използваме под една или друга форма, чисто еволюционно започват постепенно да закърняват и да изчезват. Защото човешкият вид, той непрекъснато също се променя и еволюира, както всичко около нас. Защо обаче всичките тези огромни проценти от мозъка, които ние не използваме, продължават да бъдат там и продължават да бъдат налични на наше разположение? Та, знаеш ли, че мозъка не прави абсолютно никакво разграничение между въображаемо и реално преживяване? За мозъка въображаемото и реалното преживяване са абсолютно идентични. Абсолютно едно и също нещо и абсолютно същата база, която той взима като картини и вибрации, които след това излъчва благодарение на тях, през които изпраща сигнали и през които закача към себе си още и още и още неща, които вибрират и съвпадат със същата частота на вибрацията, която ти вече си изпратил навън от теб. Много интересно, нали? Дали си представяш, че печелиш едно състезание или реално го печелиш, за мозъка практически няма никаква разлика. И аз съм ти разказвал за много такива експерименти с велики спортисти, защото, както вече съм ти разказвал много пъти, почти всички велики спортисти използват практиките, които използваме и ние, и за които ще си говорим малко по-нататък. Същото нещо го правят най-големите хора, които създават открития. Използват го, ако щеш, физиците, ако щеш, хората на изкуството, ако щеш, всеки един архитект, преди да създаде и да претвори онова, което прави, то първоначално е възникнало в неговия ум като една идея. След това тази идея е започнала да се оформя. После той е направил една лека скица на своята идея. След което тя е продължила да се оформя в съзнанието, след което той е направил истинска конструкция на тази идея и след това вече е започнал да я претворява в реалност. И целият този път, който изминава архитекта, го изминава абсолютно всеки един човек, сътворявайки абсолютно всяко нещо в своя живот. То винаги първо възниква като някаква мисъл форма. В началото тази мисъл форма може би възниква като желание, като копнеш да направиш нещо по-добро за себе си, за хората и за света. И след това вече отново и отново, когато тази идея се върти в главата, тя малко по малко все повече се оформя, все повече се изпълва със смисъл, все повече се започва да се втвърдява, защото материята е сгъстена енергия. И малко по малко започва да се материализира и да се претворява, така че ние да можем да я пипнем. За съжаление, съвременните хора все още трудно осъзнават на едно много дълбоко ниво това знание. Аз обаче продължавам нататък, защото става все по-интересно, нали?
Сега ще ти кажа, че има три начина да визуализираш и три начина съответно през визуализация да създаваш реалности. Три начина за визуализация. Кои са те? Първият начин това е бляна. Бляна е нещо, което е много приятно за нас. Ние можем да си го представим, но то ни изглежда изключително далечно, абсолютно недостижимо. В нашето съзнание, дълбоко вътре в нашето съзнание, ние абсолютно сме уверени, че този блян, той просто съществува някъде там в пространството, прекалено имагинерен, прекалено мъгляв стои, някъде много-много далече и той наистина е много-много далеч от нас. Бляновете, те няма как да се сбъднат, защото не всички компоненти от картината са на лице, за да кликнат и това нещо, което се върти в ума ни, да започне да материализира, да манифестира и да сгъстява тази енергия, която в последствие да се превърне в материя. Втория начин, по който ние създаваме образи, това е филм. Знам, че познаваш много добре този начин за създаване на образи. Когато създаваш някакъв вид филм. Както казахме, филмите, които създават хората в умовете си, могат да бъдат много деструктивни. Тогава, когато ясно създаваш филм, който обаче никак не е приятен, обаче могат да бъдат и много конструктивни. Тогава, когато създаваш филм, в него много ясно можеш да си представиш всеки детайл от образа, картината, буквално можеш да го режисираш, можеш да, да композираш цяла една как изглежда, как звучи. Само че, опа, тук има нещо много-много ключово. Този филм, който създаваш в ума си, в твоето мисловно поле, в твоето въображение, тези картини, които следват една след друга, слушаш ли ме много внимателно? Те се случват, но ти не участваш в тях. Да, това са едни много красиви картини, ако си стигнал до идеята да визуализираш конструктивно, а не деструктивно. Това са едни много красиви картини. Това са едни прекрасни пътешествия. Това е един красив живот. Това е един живот, който е щастлив, изпълнен с радост, поделеност и всички онези неща, които ти много добре можеш да си представиш. Оп! Но това не се случва на теб. Това някак винаги се случва на едни други щастливци, на едни други късметли и този филм никога не включва самия теб. На практика ти по никакъв начин не участваш в този филм. Този втори тип начин да визуализираме и да създаваме картини също на тебе не ти върши работа. Той е много по-приятен от бляна, защото е много по-достижим, много повече можеш да усетиш детайлите в тази картина и в това усещане. Но то не включва теб самия. Ти по никакъв начин не се вписваш в този филм. Третия вид създаване на картини или визуализация е филм, в който обаче ти си главният герой. Главният сценарист, главният режисьор, главният актьор. Всичките онези прекрасни прекрасности, които можеш да си представиш и да почувстваш, защото отново подчертавам, както вече казахме, мозъкът за него няма никаква разлика. Дали онова, което ти преживяваш, се случва на ниво въображение или на ниво реалност. Даже много често, ако си забелязал, когато преживяваме реално нещо истински прекрасно, ние много често го осъзнаваме в последствие, когато то остане само на ниво въображение. Отиваш на прекрасна почивка, обаче докато си там, като че ли не можеш така да изпиташ пълнокръвно и пълноценно. Връщаш се обратно в твоя си нормален свят, започваш да разказваш на твоите приятели за твоята върховна почивка и тогава ти можеш истински да я изпиташ, да усетиш нейната меденост и да й се насладиш максимално. Така че не подценявай силата на въображението, но и в двата случая, дали е реалност или е въображаемо, ти твориш, ти създаваш
чрез филма, който минава въображението ти, чрез картините, които една след друга следват, ти буквално произвеждаш вибрации, а тези вибрации започват да привличат към теб всички онези неща, които малко по-късно ще се проектират в огледалото на твоята реалност, на твоя живот. И именно този трети тип начин за визуализация, за създаване на образ е този, който истински има силата да твори. И този, който използват много, да не кажа почти всички от невероятните хора, на които се възхищаваш, в която и област да го вземеш. Защото прекрасно и слънчево същество, нека да си го кажем направо, бъдещето принадлежи на визионерите. Новата енергия, за която все по-често с теб си говорим, тя принадлежи на визионерите. На хората, които съзнателно и конструктивно знаят и умеят да създават образи първо в въображението си, след това да излучат тази вибрация и след това да усетят как тази енергия, тази вибрация, това трептене, което излучват, малко по малко започва да се сгъстява и да се претворява в материя, която по един или друг начин можеш да пипнеш много скоро в живота си. И този път става все по-кратък. Пътя между въображаемото и след това претворяването му в материята, ако си забелязал. Ако преди е отнемало години, дори от един живот в друг, сега всичко това, защото енергията се компресира, се случва все по-бързо. Но аз обичам винаги да си задава въпроса, добре де, как да използваме цялото това знание, което Миленка така сладко-сладко ни разказваше, което толкова, толкова добре кликва и като че ли събужда знанието за тези неща дълбоко-дълбоко вътре в нас. Как да използваме това знание, как да го претворим в реалността? Ето това, отговора на този въпрос е нещото, което буквално промени моят живот. Когато осъзнах могъщата сила на моето въображение и това, че всеки път, когато аз създавам филм, в който аз съм главния герой, аз съм сценариста, аз съм режисьора, аз съм оператора, аз мога да избирам всичко това, което искам да създам, ето тогава започва да се случват чудесата. Тогава започнах да създавам моите медитации, защото всяка медитация е като един филм, в който ти преживяваш от първо лице всичко това, което би искал да се случи в живота ти. И не просто това, нещо повече. Всички тези неща аз ги навързвам не просто с всяка медитация като отделен филм, в който ти участваш и си главния герой и създаваш един проект. Аз ги навързвам и с енергиите на всичко, което е около нас. Защото нека да си го кажем направо. Ние сме деца на Вселената. Ние сме част не просто от планетата Земя. И всичко това, което се случва с енергията около нас, то ни влияе. И така. Всяка моя медитация, която съм създала, а нашата колекция вече е прекрасна, тя е като един проект, като една скица, като един сценарий на филм, в който ти влизаш и създаваш твоята бъдеща реалност. Ако искаш да бъдеш здрав, онова, което е важно, е да влезеш в усещането, да излучиш от теб вибрацията на здравето, а не на болестта. Ако искаш изобилие, твоята задача е да се настроиш, да се хармонизираш и да излучиш от теб вибрацията на изобилие. Имаме и за това специална медитация. Тя се прави във времето на новолуние. Ако искаш да създадеш положителен проект на твоя живот напред в бъдещето, имаме прекрасна медитация, която правим именно в мощната енергия на пълнолунието. Ако искаш ново тяло, ако искаш да се чувстваш добре в кожата си, ако искаш да се научиш как да се храниш, имаме и такава практика. Ако искаш да заобичаш теб, истински, ама дълбоко, ти първо трябва да излучиш тази вибрация.
за обич към теб, а не за всички онези негативи, които непрекъснато намираш в себе си. И тъй като всички тези филми, медитации, за които говорим, ние ги проектираме, ние създаваме техния проект и го изживяваме в ниво, в което се намираме в алфа частота на мозъчните вълни, то тогава всички тези компоненти, за които говорим, са абсолютно изпълнени. Защото, когато го правим на съзнателно ниво, когато проектираме и създаваме някакви картини във въображението си на съзнателно ниво, това стои в сферата на бляна. Защото ти дълбоко вътре в себе си си сигурен и знаеш, че това не е част от твоята реалност. И това не работи. Когато обаче си в тази толкова специална частота на мозъчните вълни, които използвам да те въведа, когато влезем в тези толкова специални медитативни практики, ще сложа линкче към тази невероятна колекция, която съм създала, така че да можеш да разгледаш тази колекция. Та, всеки път, когато те въвеждам в тази толкова специална алфа и тета частота на мозъчните вълни, това е най-могъщата частота, за да претворяваш твоите проекти в реалността ти. И това е причината. Буквално хиляди хора. Защото аз наистина ти разказвам нещо просто ей така. Това е моя дългогодишен опит наистина с хиляди хора, които са използвали благотворното влияние на този метод и на този начин, по който аз създавам моите медитации. И той наистина прави възхитителни вълшебства, защото в тях е въплатена чиста наука. И това е вълшебството. Това наистина е нещото, което промени моят живот. Из основи. Умението да създавам картини, но умението не просто да ги създавам, а да бъда главният герой във филма. И не просто главният герой. Аз да решавам какво да се случва на главния герой. Да, мога да те уверя, че живота ми не е съвършеното съвършенство. Обаче, живота ми никога досега не е бил толкова вдъхновяващ, толкова по мой вкус, толкова по моя кройка и по моя скица и по мой проект, никога досега не съм живяла толкова, толкова прекрасно. Знаеш ли защо ти казвам, че не е съвършен? Защото аз винаги искам още. Защото аз винаги искам още какво да подобря в своя живот. Точно за това и това е прекрасно, защото това още, този лек недостиг е всъщност двигателчето, което ме кара да продължавам да изследвам дебрите на мозъка, защото това е една тема, която, както знаеш, на мен ми е изключително интересна. И аз безкрайно много се занимавам с тази наука, с квантовата физика, с науката за вибрациите, за която толкова често ти разказвам, с медитацията като инструмент, като начин, който претворяваме в новото време. И всички тези неща съм ги претворила в тези феноменални практики, в тази изключителна колекция, от която наистина се възползват буквално хиляди хора ежедневно. И съм щастлива, че това е така. Хора, които подобряват живота си, хора, които подобряват взаимоотношенията си, хора, които правят пътя си все по-прекрасен по тяхна кройка, по техен проект, хора, които все повече се наслаждават на изобилието, хора, които знаят как буквално с едно штракване, с една правилно насочена картина в техният ум, наистина да правят така, че да материализират и да манифестират все по-бързо и все по-качествено. Така че прекрасно и слънчево същество, да, има начин да трансформираш твоята реалност, защото реалността не е нещо, което се случва на теб. Реалността не е нещо, което ти просто срещаш и си принуден да изживееш по някакъв не много лицеприятен начин. Защото реалността е нещото, което първо под някаква форма е излязло от твоите вибрации. А мозъка има феноменалната способност да създава, да твори, да рисува картини, да рисува картина след картина и след това, излучвайки вибрациите на тази картина, да може да манифестира и да материализира в реалността. Ето това, ето така звучат нещата,
казани наистина с думи, по начин, по който вярвам, че успя да го усетиш и да го хванеш. И да, аз знам, че много хора знаят това, но доколко от тях го практикуват, доколко от тях това го имплантират в ежедневието. Защото въображението материализира, защото енергията се сгъстява и сътворява материя, тогава, когато тази визуализация се прави редовно, се прави в някакъв ритъм. И точно за това начина, по който препоръчваме, именно вечер, когато си легне, защото знам, че съвременният човек е много ангажиран през деня, но вечер, когато си легнеш, когато заспиваш през медитация, когато дори когато си мислиш, че си заспал, медитацията навлиза през ухото, ухото я възприема, мозъка я обработва, създава неговите картини, въпреки че това се случва именно на ниво неосъзнавано, так там, където мозъка е наистина в най-силно материализиращата честота на вибрация. Ето това е науката, за която аз обожавам да говоря. Науката, която променя животи, науката, която сътворява реалности и науката, която има силата да ти представи в огледалото не това, което ти ще срещнеш по случайност, а това, което ти си пожелал да преживееш в твой живот. Живот пълен с изобилие, живот в здраве, живот в просперитет, живот в красиви взаимоотношения, живот в хармония, живот в това да сътворяваш благини и за другите хора, живот в който все повече усещаш колко голяма стойност имаш, но не по този егоцентричен начин, а по този здравословен начин. Живот, в който все повече се свързваш с твоята сърцевина, в който все повече умееш да изпитваш благодарност за ценните неща и да ги забелязваш, ценните неща и хора, които има в теб. Ето това наричам аз изкуството на сътворяването, изкуството на манифестирането, изкуството да създаваш материя от вибрацията и да правиш всичко това по твой вкус, по начина, по който ти би искал да изживееш и да сътворяваш. Ето тази уникална медитация, тази фантастична картина, която създаде невероятната Евгения Войнова, нашата великолепна медитация по пълнолуние, правим я винаги във всеки период на пълнолуние. И аз пък имам грижата не просто да създавам тези съкровища безценни, а и да ти казвам кога е идеалният енергиен момент, в който да използваш всяка една от тях, защото те тогава имат и разкриват още по-пълнокръвно своята сила. Тази медитация, която ползваме във времето на пълнолуние, това е едно истинско съкровище, един истински диамант, с който създаваш проекта на твой живот, създаваш сценария, създаваш скицата, създаваш визията за това. Прекрасно и слънчево същество, бъдещето принадлежи на визионерите. Новата енергия принадлежи на хората, които умеят през осъзнатото сътворяване да създават реалността по свой вкус и по своя кройка, и по своя скица, и по свой сценарий. Бъдещето прекрасно и слънчево същество принадлежи на визионерите. Много вярвам, че това лайфче ще те намери в точния за теб момент. Ще сложа линкче към невероятната, фантастична, феноменална колекция медитации, така че да можеш да я разгледаш. И наистина, онова, което излучваш от теб, е онова, което ще привличаш в живота ти. Време е все повече, на все по-дълбоко ниво, да осъзнаваме този феномен, тази наука, наука за вибрациите, науката за това, че всичко, което излиза навън, е това, което след това ще се върне и ще се отрази в огледалото като материя и като реалност, както обичаме да я наричаме. Благодаря ти, прекрасно и слънчево същество, че отново споделихме тези безценни мигове всеки път, когато сме заедно. Пожелавам ти сега да налееш съществото си с красиви мисли, легичко да почувстваш как повдигаш брадичката буквално милиметър нагоре, да вдишаш дълбоко светлина, да издишаш цялата тъмнина, ако има такава в теб, и да осъзнаеш, че когато си с мен, когато
всички тези неща, за които си говорим, започваш малко по малко да ги претворяваш в практика, защото това е едно от много важните неща. Живота, прекрасно и слънчево същество, става все по-прекрасен и все по-скъпоценно изживяване. Благодаря ти, че бяхме заедно и вълшебен ден! До скоро!